Здравейте на всички приятели и добре дошли в днешното видео, което няма да е някакъв вид геймплей, а ще е малко така информация относно канала, която предстои и също така на първо четене искам, разбира се, да ви благодаря за 500-те абоната. Вече на момента, в който записвам записа, сме 503, но на 18 август, приятели, помня датата, достигнахме нашите 500 абоната. Благодаря на всички вас, които сте зрителите, които гледате, пишете коментари, харесвате видеята и най-вече се абонирате. Означава изключително много, приятели. Обещавам за напред да е все по-интересно, да вдигаме качеството на игрите и не само на игрите, и като цяло всичко, звук, картина. 2026 ще се опитам това да се случи. Това са едни от нещата, които искам да ви кажа. Другото, което е, мисля, че в едно клипче бях споменала, че ще... не съм го споменала никъде, сега ще го спомена тогава, че ще си взема, някога ще си взема някаква кратка пауза от YouTube и затова идеята ми е да записвам видеа напред. И аз вече съм записал доста, няма да ви спойлвам нищо. Едни от нещата, които искам да ви кажа е, че сега, в края на август, ще приключи последния епизод на Legendary Collection на Yu-Gi-Oh, което гледаме всяка събота заедно. И Need for Speed Carbon също приключва тогава. Оттам нататък, приятели, започват две нови поредици. Знаете, всяка неделя играем различна игра от Yu-Gi-Oh, за да има някакво разнообразие в канала. И всяка събота играем Yu-Gi-Oh. Yu-Gi-Oh Legendary Collection ще отпадне, тъй като наскоро трябваше да си преинсталирам лаптопа, понеже беше много зле. Мисля, че съм го споменал, че е малко старичък. 2026 ще е нещото, което да се опитам да апгрейдна. Искам по-хубав. Набелязал съм си няколко. Трябваше да си преинсталирам лаптопа и уви загубих всичкия прогрес, който бях направил, така че 4 месеца в кофта, приятели. Но няма да се притеснявате, започваме отново. Ще има Yu-Gi-Oh, но ще е малко по-различно. Надявам се да ви хареса. Пак ще е геймплей и ще гледаме, няма да ви спойлвам, не искам да ви казвам. Yu-Gi-Oh играе, няма да ви казвам коя е, не искам. Нека да си остане да я видите в септември. Надявам се също да ви е толкова интересна, колкото ви беше начинът, по който играем до сега. На мен лично ми е... Изиграл съм доста епизоди напред, докато вие гледате това видео и лично аз много се кефя на това как е направена играта и историите и всичко, така че няма да ви спомня повече. И разбира се, всяка неделя играем различни игри, като Карбона, както ви казах, приключва сега август, мисля, че 31 се падаше последния епизод, ще ви излъжа, не помня как съм подредил графика. И започва 6 и 7 септември, мисля, че започват двете нови поредици, така че аз ви очаквам там, приятели. Това беше всичко, мисля, че което исках да ви кажа относно паузата, че повечето епизоди, които ще гледате, са презаписани напред, така че дори да се опитвате, примерно, да ми давате някакви съвети за играта или някакви неща, аз няма да мога да ги отразя, тъй като записвам напред, понеже искам да има някакви записи и да мога да спра за малко и да се фокусирам малко real life stuff, за да можем да съчетая всичко. Намисля съм си много идеи, но знаете, както ви казах, всяка събота и неделя, приятели, аз ви очаквам. Така че това беше всичко за сега и всичко, което исках да ви кажа. Чао, чао и до нови срещи!